тия. Този който вади рими на хартия. Купаци дето са само с майк пия. Не се ебавай с сина на идия. Защото аз съм ти учител на фола, а твоята жена е преносител на ебола. И сега на тебе ще ти издам една малка тайна. Плави е твоята реална майка, а това е моята приятелка. Братленце, мога само да те пусна на саката, обаче аз не правя никакви шибани четки, защото стрелям само смъртоносни куплети. Само вземи тези рими, защото ти си от онези, които ще учат само няколко години. Обаче аз съм роден с него. Какво да ти кажа? Слушай ми при мене, слушай при мене и някакви такива. Все ми едно, братленце, защото този се кефи на сатива. Обаче все ми едно, защото ти си не си пушача. Обаче усети рейджа, най-голямата му мечта е да друса в бекстейджа. Пускаш. Гледката е грозна. Майка ми е спинозна. Щом това е тя, сметни брат кабра с твоята жена. Е така, влизам директно в гърба ти. Ти си по-дефектен и от моето ръ. И си тъпчи, така че се успокой. Защото не си герой, какво ще си говорим за такива? Пушил съм сатива, то ще го слушам и заспивам. Смисъл, въобще не ме вдигна, ще те убия, даже преди да мигна, мигам бързо. Прави си изводи, че няма изходи, влизаш в дълбоките ми извори. И няма как, няма две врати, които се отворят, едвам примите говорят. Йоу, имаш говорен дефект, влизаш в подлия проект и си гадният. Яш ми кура. Трябваше. И с него се задавяше. Ужасни са, усети се приятелството, което им пречи да изригнат, ама това са